Тези бутилки като че ли са наполовина пълни с ръки, е, Елените? За никого не стигна. Нищо. Нищо. Мъжът ти май се забави. Да, мисля, че си отишъл вкъщи. Отишъл си вкъщи ли? Най-добре и аз да вървя. Почакай, Елените. Защо си отиваш? Защо? Тук ни е толкова забавно. Идиот такъв. Виж какво направи. Трябваше да издробиш Уго де Медина. Не, да ме шпионираш. Не мога да повярвам, котенце. Глупак. И сама мога да се пазя. Трябва да издробим Уго де Медина, както обещахме на доктор Макс. Ще предадем тялото още тази вечер. Не мога да повярвам, котенце. Не мога да повярвам. Неблагодарница такава. Марина. Марина. Кажете, господине. Като товарен служител на Уго, Борис е трябвало да знае за всяко негово страдание или болест. Не знам, господине. Когато Дон Уго получи този ужасен пристъп, Борис прекара цялата нощ с него. После отидоха заедно в клуба за рождения ден на госпожица Соледат. Нищо ли не каза след това? Не. Не, господине. Защо? Какво има? Не, нищо. Няма нищо. Лека нощ. Лека нощ, господине. Телеграма от Борис? До вечера пристига. Родителите ви искат да ви омъжат на сила за Дон Алсидес? Но току-що погребахме Дон Уго. Това не ги интересува. Доколкото разбрах, нашите имат финансови проблеми и така искат да уредят положението си. Не им пука, че ме продават. Не, не може да са толкова жестоки. Мама не ме изненадва, но татко... Сега разбирам всичко. Интересуваха се от Уго само заради парите му. Да. Затова мама промени отношението си към нашия брак. Мислите ли? Колко глупава бях. Те просто ни измамиха. Искаха да се възползват от него и от мен. Не разбираш ли? Значи, след като Дон Уго вече го няма, ще ви принудят да се омъжите за Дон Алсидес? Не. Не се и замисля, че страдам. Твърде големи егоисти са, за да мислят за мен. Не им пука за нищо. За нищо. Не дейте, не плачете, госпожице. Все трябва да има някакво решение. Да. Мисля, че има. Урсула, родителите ми мислят само за себе си. Ще направят всичко, за да постигнат каквото искат. Затова най-добре да напуснем тази къща. Госпожице, вие сте бременна. Не дейте, помислете за бебето. Точно заради бебето трябва да го направя. Но ако искаш да останеш, ще те разбера. Най-малко сега бих ви оставила сама. Предлагам ви нещо. Да отидем у нас. Бедни сме, но нашите няма да имат против да ни приемат. Мислиш ли? Да. Мама ще се радва да се запознаете. Говорила съм и толкова за вас. Радвам се, че в такъв момент мога да разчитам на теб. Добре.
Да побързаме тогава и да се приготвим. Ще тръгнем. Още е в полунощ. Алсидес де Медина. На какво дължа тази чест? Трябват ми няколко от твоите хора. Имам доста сериозен проблем. Как така? Мислех, че след смъртта на брат ти проблемите ще останат в миналото. Довереният служител на брат ми пристига до вечера. Със сигурност ще иска да разбере какво е станало с господаря му. И те е страх, че ще заподозрее теб ли? Разберат ли за мен? Ще разберат и за теб. Ще повикаш ли хората си или не? Гиермо, побързай! Нали това правя, котенце? Все мен ли ще използваш? Ще ми се да те видя. Какво ще правиш иначе? Приближава буря. Стой! Значи вие сте осквернителите на гробове. Ръжие, моля те, не сме осквернителите на гробове, за които всички говорят. Господине, ние сме почтени, много уважавани търговци. Да, какво правите тогава с тази лопата? Сигурно ще съдите дърво на гроба на Донугу. Да съдим дърво? Не, Мигел, не е това, което си мислиш, не. Не. Глупав съм, но не толкова. Не толкова, разбира се. Смейте се колкото искате, но идвате с мен, при инспектора. Не, Мигел, чакай малко. Добре. Ще ти кажем истината, само защото те обичаме. И то много. Работата е там, че този тип ни не е за една работа, която ние свършихме. Но после не ни плати. И понеже сме затънали в дългове, трябваше да се съгласим. За това се принудихме да извадим тялото му и да ги изплатим с бижутата на този човек. Бижута? Да, бижута, Мигел. Да знаеш само колко са ценни. Да, готови сме да ги разделим с теб, ако не ни издадеш. Урсула! Какво става? Конете? Не можем да използваме конете, госпожице. Заключени са. Дали родителите ви не са разбрали, че ще бягаме? Не бих се изненадала. Какво ще правим сега? Ще трябва да изчакаме до утре, когато тръгва градския файтон. До утре? Не. Не утре. Не, тръгваме. Ще вървим пеша. Опасно е за вас, госпожице. Не се тревожи. Сигурна съм, че по пътя някой ще ни вземе. Моля те. Не бива да чакаме, докато съмне. Ще разберат, че се опитваме да избягаме. Да вървим. Проклет да е! Избяга! Едва ли е далеч. Ранене, сигурен съм, че го раних. Размърдай се тогава. Намери го! Няма го. Може да е тръгнал по реката. Трябва да го намерим.
Такава е заповедта на Дон Артуро. Да го намерим и убием. Тръгвайте. Борис. Борис, събуди се. Аз съм Марина. Борис. Прочетох телеграмата и дойдох да те срещна. Марина. Марина. Борис. Марина, Доногу. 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 Доногу почина, Борис. Преди часове го погребахме. Марина. Трябва да ми помогнеш, Марина. Борис, не. Борис, не. Борис. Борис. Борис, не. Не умирай, Борис. Борис, събуди се. Събуди се. Събуди се, Борис. Помощ. Помогнете ми. Татко? Сине. Мамо. Синко. Мъртъв съм. Щом съм с вас, значи съм мъртъв. Как тежи този тип? Най-после, Гиермо, какво чакаш? Отвори го. Да го отворя, Мигел. Качи го на каруцата. Имам работа. Веднага се връщам. Къде отиваш сега? Миличка, остави ме на мира. Имам малко работа, нали? Не искаш да я свърша? В панталоните, нали? Още не е време да идваш при нас, Уго. Върни се. Не съм готов да се върна, татко. Ще ми се да ти спестя тази болка. Но такава е съдбата ти. Ще се справиш. Ние сме с теб. Някой ден пак ще се срещнем. Но сега се върни, Уго. Татко? Еленита, не си отивай! Не се плаши! Мъртвите са безобидни! Виж! Виж, Еленита! Предателство. По романа на Фелипе Перес Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гейтнер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Лусестея Ленгас, Херман Рохас, Виктория Гонгора и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Маурисио Крус и Агустин Рестрепо. По това време никой няма да ни вземе, госпожице. Добре ли сте? Да, само съм малко изморена.
Във вашето състояние е нормално да се изморявате бързо. Мама казваше, че като бременна имала силни болки в ставите. Да си почине малко. Не. Сега няма да почиваме. Искам да отида на гробището. Не мога да напусна града без да се сбогувам, Суго. Ще се отклони много и ще стане късно. Трябва да отида. Трябва да го видя. Госпожице, Дон Уго вече е на небето. Не е нужно да ходите на гробището и да говорите с него. Сигурна съм, че където и да е, ви чува и ви вижда. Да. Мисля, че си права. Суго сме свързани завинаги. Нищо, че е мъртъв. Трябва да се махам от тук. Мисля, че приближава буря. Котенце, какво стана? Мигел изкрещя. Не знам какво стана. Сигурно пак краде. Знам ли аз какво? Не. Не е за вярване. Та той... Мъртъв е. Напълно мъртъв. Божичко, това е проклятие. Казах ти. Уго де Медина носи само нещастие. Не се доближавай. Моля те, да си вървим. Да си вървим вкъщи. Не, Котенце. Спокойно. Не можем да си отидем така и да оставим този господинчо. Трябва да довършим започнатото. Гиермо, полудя ли? Чуй ме, скъпи, чуй ме. Не видя ли какво стана? Той го докосна и веднага умря. Моля те, се махаме от тук. Не искам и с теб да се случи същото. Слушай, Котенце, не може да се върнем без този господин. Доктор Макс ще ни убие, разбери! А какво ще правим с Мигел? Ще го сложим в ковчега на Дон Уго и ще го погребем. Не. Не ми харесва тази идея. Не, Гиермо. Успокой се, Котенце. Какво да правим тогава? Не виждам друг изход. Добре. Ще направим както казваш. Но да сме наясно. Няма да се докосна до този господин. Дишай. Успокой се. Смелост, Марина. Борис. Как тежиш? Ще умре. Кротко, спри. Какво става тук, жено? Какво правиш по това време на нощта? С кого си? Мъж ли ти е? Сигурно е пиян. Връщаше се от далечно пътуване, някакви мъже го раниха. Трябва да го отведа в къщата на господаря. Остави го. Нека погледна. Кой е господарят ти? Починалият Уго де Медина. С Борис работехме за него. Сигурно е довереният човек на Дон Уго. Веднъж го видях. Господи, не позволявай Борис да умре. Спри да плачеш и не викай. Отмести се. Нека го погледна. Дръж. Борис. Кръв. Този човек е много зле. Трябва веднага да го види лекар. Бастунът ми. Хайде, жено, да го качим по-бързо. Хайде. Какво чакаш, жено? Ако обичаш. На три. Едно, две, три. Давай. Лукас! Събуди се, Лукас! Какво има? Защо викаш, Естер? Не е в стаята си. Соледат я няма. Току-що бях там. Няма я. Потърси я. Сигурно не е могла да заспи и е в кухнята. Няма я, ти казвам. Виж, намерих това. Mm.
Мамо, татко? Винаги съм мислила, че мога да ви имам доверие, но днес разбрах, че не е така. Боли ме, че собствените ми родители ме измамиха и искат да ме принудят да се омъжа само от интерес. Затова заминавам с детето. Само то дава смисъл на живота ми сега. Бог да ви е прости, Соледат. Божичко, какво направихме? Божичко. Не е време за разкаяние. Ставай и се облечи. Трябва да я намерим. Едва ли е стигнала далеч? Соледат не бива да напуска града. Побързай. Внимавай. Така. Борис. Марина, какво става тук? Нещо ужасно. Нападна ли Борис на пътя и е много зле. Нападна ли? Защо го водиш тук? Защо не го отведохте в болница? Простете, господине, но се боях да не срещнем нападателите по пътя отново. Праве, господине. Събуди се, събуди се. Кой сте вие? Простете, позволете да се представя. Името ми е Франциско де Моралес, светски журналист. Пише за някои медии, най-вече жълти. Моля, господине. От онези, които пишат клюки за богатите семейства. Точно така. Дойдох тук да... Извинете, да напиша статия за починалия ви брат. Искрените ми съболезнования. Идвате твърде късно. Смъртта не е единствената новина, господине. Уверявам ви, много хора биха искали да узнаят как е живял брат ви. Брат ми бе погребан тази сутрин. Марина, този човек е много зле. Най-добре извика и доктор Макс. Да, господин. Бързо. Извинете. Бързо. А вие не стойте, помогнете да го преместим. Да го сложим на удобно място. Много добре. Хайде. Хайде. Ама, че тежи. Ама, хубава къща имате. Дали доктор Мак ще плати за този, както плаща и за другите? И да не плати, поне ще допринесем за развитието на науката и медицината. Вижте, идва каруца. Казах ти. Виж, виж, Гиермо. Някакви жени ни правят знаци да спрем. Спрете! Моля ви! Внимавайте, не ги познаваме. Нямаме друг изход. Господа! Моля ви, спрете! Какво да правим? Докторе, помогнете. Борис, управителят на Дон Уго е ранен. Много е зле. Елате с мен до къщата на Дон Уго, моля ви. Невъзможно е. Точно сега очаквам един пациент. Не мога да мръдна от тук. Докторе, Борис е много зле. Ще умре. Трябва да го спасите. Не ми пречете повече. Няма да мръдна от тук без вас. Добре. Ще напиша бележка. Идвам с вас. Госпожице Соледат. Очевидно се появявате в най-неподходящия момент. Госпожице, какво правите тук? Можех да ви блъсна. Помогнете ни. Изведете ни извън града. Соледат. Гласът на Соледат. Много бихме искали, но имаме спешна работа. Съжалявам. Моля ви, само да ни откарате до края на града. Там ще намерим друг транспорт. Освен това, ще ви платя добре. Не настоявайте, госпожице Соледат, не настоявайте. Съпругът ми ви каза, че бързаме. Хайде, Гермо. Госпожице, трябва спешно да предадем един товар. Госпожице, не настоявайте повече. Соледат. Соледат. Уго? Уго? Соледат. Соледат.
Соледат, помогни ми. Уго? Хайде ди! Чакайте! Спрете! Госпожице, какво правите? Чуго! Чуго, Урсула! Не говорете така, госпожице. Уго. Люби ми, кога ще дойдеш? Това, което казват, че си мъртъв. Лъжа е. Лъжа. Лъжа е. Лъжа. Лъжа. Лъжа е. Лъжа е. И ser feliz cada vez que ella llore. Voy a hacer que te abandone. Y entonces... Уго. Уго. Аз съм Алсидес. Не съм Уго. Защо ме гледаш така? Защото съм Уго. Любимият ти Уго. За това. Не беше Уго. Алсидес ме изнасили. Не се доближавай. Не се доближавай. Той иска да ме нарани. Иска да ме нарани. Аз съм Алсидес. Алсидес, Беатрис, опитай се да се успокоиш. Ти си бил Алсидес. Семейство Бурке. Трябваше да изляза и да свърша една... работа. Вратата е отворена. Отнесете товара в... в... моргата. Изчакайте ме. Това е заповед. Доктор Макс. Заповед. Нямам търпение да се отървем от Угуде Медина. Боя се от него, дори мъртъв. Какво ли е сторил на Мигел? Да не говорим за това. Най-хубавото в случая е, че с този труп ще изплатим дълга към доктор Макс. И няма да се налага да вадим повече трупове от гробището. Помогни ми. Не говори лошо за мъртвите. Благодарение на тях преживяхме тези месеци. Как е Борис, докторе? Кажете, че ще се оправи, моля ви. Не мога да го потвърдя. Спрях кръвоизлива, но е загубил доста кръв. Трябва да му се прелее нова. Да му се прелее? Да, да му се направи кръвопреливане. Проблемът е, че нямаме много време. Вземете от мен колкото искате, докторе. Искам да спася Борис. Госпожице Соледат. Събудете се. Събудете се, моля ви. Какво е станало с дъщеря ми? Припадна, Дон Лукас. Вървяхме по пътя и тя припадна. Соледат, Соледат, скъпа, какво ти? Какво си сторила, Урсула? Какво си сторила? Нищо. Нищо не съм сторила. Ако нещо се случи с дъщеря ни, ти ще си виновна, щом си помогнала да избяга. Стига, Естер. Урсула не е виновна за нищо. Остави я на мира. Соледат, избяга заради нас. Урсула, помогни да я качим. Отмести, сестър. Пуснете ме. Пуснете ме. Не съм луда. Не съм луда. Оставете ме да си вървя. Трябва да разбера истината. Моля ви, пуснете ме. Пуснете ме.
Какво има, Беатрис? Дадохте ли лекарствата? Разбира се, докторе, дадохме ги, както всеки ден. Знам кой ме нарани. Трябва да разбера истината. Кой знае какво ли стана? Напоследък беше спокойна. Хайде, побързайте. Не. Моля ви. Знам. Знам истината. Моля ви. Не. Знам. Знам. Знам цялата истина. По всичко личи, че тялото реагира добре на кръвопреливането. Значи няма да умре, нали? Наблюдавайте, да не се движи много. Ако има нещо, съобщете ми. Докторе, защо не останете с нас, докато се уверим, че Борис е добре? Моля ви, умолявам ви. Направих всичко, което трябваше. Уго ме викаше. Чух го. Дъще, дъще, добре ли си? Какво правя тук? Припаднахте, госпожице, и родителите ви дойдоха. Търсихме те, дъще. Много се притеснявахме за теб. Кажи ми, добре ли си? Не ме докосвай. Нямам работа в тази къща. Да вървим. Соледат, не бива да ставаш, много си слаба. Остави ме. Дъще, успокой се. Да поговорим. Няма да говоря с вас. Най-малко с теб, мамо. Как можахте? Лукас, Урсула излезте от стаята. Естер, какво ще й кажеш? Соледат е много слаба. Не разбираш ли? Дъщеря ми ме мрази. Трябва да говоря с нея насаме. Добре тогава. Но ще бъда отпред, да знаеш. Урсула, да вървим. Погледни ме. Трябва да поговорим за това. Какво ще ми кажеш? Че искаш да ме продадеш на Алсидес? Грешиш, мамо. Няма да го позволя. Значи Борис ще се оправи. Много се радвам за тази новина, докторе. Така или иначе ще го наблюдаваме. Направих му кръвопреливане. Противен случай, вече да е умрял. Мислите ли, че ще се събуди? Не се съмнявам в това. Но не мога да кажа кога. А сега ще вървя. Много благодаря. Да, господине. Господине, след дълго търсене успях да намеря имение по ваш вкус. До вечера, когато се прибера, ще ви кажа подробностите. Готово. Не съм вече за тази работа. Всичко ме боли. Отивам до кръчмата да пина една бира, после ще поспя. Не. Трябва да изчакаме доктор Макс. Никакво мърдане. Не, ти си го чакай. Гиермо, стой тук. Нима ще ме оставиш сама с този. Добре, добре, Еленита. Да го изчакаме, но ще подремна малко. Гиермо, да не си посмял да затвориш очи. Не ме оставяй сама с този господин. Как можа, мамо? Как можа да ме спазариш? Все едно съм някаква стока. Соледат,
Не е това, което мислиш. Исках само да те защитя. Не изричай повече лъжи. Много добре чух какво говорихте за онзи лихвар. Дължите много пари на Марике. И Елсидес ще ви помогне, ако се ожени за мен. Прощавай, дъще. Знам, че звучи грубо. Но това е изгодно за всички ни. Детето ти ще расте с баща, а ние ще спасим дома си. Все повече ме изненадваш. Способна си да продадеш душата си на дявола, за да запазиш авторитета си, мамо. Току-що погребах любовта на живота си. Разбираш ли? А ти изобщо не помисли за това. Не те интересува и прие годежа само от интерес. Откъде измисли подобно нещо? Не отричай. Сега разбирам внезапната промяна. В един момент ме притискаше да не свидетелствам в полза на Уго, а на другия прие да се омъжа за него. Не исках хората да говорят. Знам всичко, мамо. Отворих си очите. Разбрах какво всъщност искаш. Ти ми излъга. Използваше ме през цялото време. Моля те, дъще. Ти си нашето спасение. Ако не се омъжиш за Елсидес, ще загубим всичко. Ако наистина ни обичаш, направи го заради нас. Моля те. Направили сме толкова много за теб. Кажи поне какво смяташ да правиш. Не. Сега имам дете. Заради него и паметта на Уго няма да позволя да ме манипулирате повече. Съгласен съм с нея, Естер. Подкрепям я. Няма да се омъжи за Елсидес. Не. Може ли да знам какво правите? Донал Сиде, здравейте. Записвам някои подробности от къщата на починалия ви брат. За статията, която пише, е важно да изтекна добрия му вкус. Поздравявам ви, имате чудесна къща. Питам се, кой би се интересувал от човек, забъркан в толкова скандали и проблеми? Не говорете така, Донал Сидес. Хората се интересуват от всичко, свързано с ниските човешки страсти. А вашият брат е бил известен с това. Моето уважение, но така се говори за него. Славата на брат ми засяга и мен. Вреди ми, защото носеше моята фамилия. Те разбирам, но нищо не мога да направя. Не съм съгласен. Защо не направите паралел между него и това, което съм аз? Моите уважения, Донал Сидес, вярвам в свободата на словото, но ще кажа нещо, което не ми е приятно. Разберете, няма да ми казвате какво да пиша. Готов съм щедро да сътруднича и да направите изключение от това правило. Какво се опитвате да кажете? Аз съм сериозен журналист, господине. При това един от малкото в този град, които нямат цена. Всички сте продажници. Ще видим дали нямате цена. Ще видим. Толкова съм гладна. А тук не виждам нищо за ядене. Thank you.
Естер, този път стигна твърде далеч. Няма да подкрепя този абсурден брак между Алсидес и дъщеря ми. Не ми говори, все едно съм най-лошата на света. Търся разрешение за семейството. Или забрави, че ти си виновен за всичко. Заради твоите дългове сме в това състояние. Права си. Направих грешки, но няма защо Соледат да плаща за тях. Ще изгубим къщата, Лукас. Това ли искаш за семейството ни? Не. Искам само да спася дъщеря си от несправедливост, от нещастие. Тогава ще трябва да замине. Ако ще фалираме, поне да ни остане малко достоинство. Няма да живея с едно копеле. Нито пък аз ще живея с теб. С дъщеря ми заминаваме заедно. Не ме заплашвай, Лукас. Ако ще направиш нещо, помисли добре преди да направиш крачката. Татко, не. Не заслужавам. Соледат, не. Дълги години търпях мълчаливо капризите на майка ти. Но край. Ти и внукът ми не сте сами дъще. Имате мен. Готов съм да се разделя с майка ти, за да ви защитя. Наистина. Да не си посмял, Лукас. Излезеш ли от тази къща, не се връщай повече. Спести си заканите, Естер. Този път нещата няма да станат както искаш. Мислех, че сме семейство. Че заедно ще се справим с проблемите. Но май не е така. Ще съжаляваш, Лукас. Ти също. Доктор Макс се забави много. Гиермо! Моля те, събуди се. Не обичам да съм сама. Доктор Макс не идва. Аз съм гладна. Гиермо, моля те, събуди се. Не искам да стоя сама. Гиермо! Моля те! Събуди се!